Здравейте, приятели! Аз съм Лол Петров и както се разбрахте, когато на това видео, това е поредният епизод на моята любима игра, а именно Clash Royale. Вчера бях дропнал до 3800 купи. Ето всичко е ето тук, в историята. Сега ще видим дали има от 3800-те. Да, има. Виждате. Ето и тук всъщност има 3850 горе-долу, мисля, че имаше някакви. Да, ето тук бях, ето и 25, 3825, но се изкачих нагоре, хора. До 4004 купи, скоро както видите ще там 11-ти левел. Само събирам 20 000 голд за найта, ето за найта. И скоро ще имаме Legendary Chest, между другото. А сега ще тестваме ето този дек. Не знам всъщност дали съм играл на камера пред с него. Май съм играл. Между другото, забелязвате, че Goblin Barrel-а без особено реквеста, само веднъж съм го реквестнал на Epic Sunday-а, ми е 23 от 100. Много ми се падат тия Goblin Barrel-и, разбирате ли? Много ми се падат. За което аз между другото съм доста радостен, защото почвам да го събирам за 7-ми левел. А сега ще изиграем две битки с ето този дек, защото се упражняваме с него и така хубаво е да се упражняваме все пак с един от дековете. Дейм. Така. Тук мисля, че долу има нещо. Ама айде спри го с нещо, бе! Виждаш ме, че нямам на... Е, не, човек, е, не. Аз направо ще припадна от тия хора колко са зле. Значи виждаме, че нямам. Знаеме, че нямам много еликсир. И ни не пуска нищо като е. Ба си ретарда, човек. Ба си ретарда. Две в двето понякога е много тъпо, защото човек, опонент ти е много слаб, понякога. Ай, сега какво има на сайкъла? Добре, ако има 10 еликсир, що не пусне тъпия си джайант? Или нещо такова? Ае, пусни валкирия пред хора ми. Пусни вал... Ето, ето, най-накрая нещо може да се получи тук. Ще запне така за всеки случай. Защото обичам да запвам. Пърк, че не използвам запа. Така. Тук Найта свърши също добра работа. И неговата валкирия естествено свърши добра работа, да. Ами, добре, сега ще видим какво ще правим. Така, един бандит отзаде. И ето тук, ето тук, точно така тук. Ще пуснем един джибарел. Така. Добре, взимаме метала. А не, не му го взимаме. Пак прибързах. Тук локчето. А там майнерчето. Спарян си, човече. Така. Тук мисля, че много добре ще се справим с едно найче. Ето така с кармито. Ето така се справим с кармито по принцип. Добре, тая лава нещо не ми харесва много. Ако... Да, той няма си даде тауър, естествено, толкова лесно. Уф, нямам стрели, това не ми харесва. Нямам стрели. Което изобщо не е добре в тази ситуация, хора. И ми да, ще пусна лок там. Но, те ни правят брутален пуш. Сега, както видите, те ни направиха... What? Те ще ни бият трикъм, няма значение. И да, няма значение. Между другото, днеска не снимах клип сутринта, защото като цяло нямах време, защото станах някъде около 9:30 и веднага трябваше да ходим от дядо ми. И затова днеска нямаше клип просто сутринта. Трябваше да го снимем по-над вечер, като сега. Сега е към 8 часа горе-долу. И да. Между другото, мисля да направя след време такива предизвикателства,
само рер карти, само епик карти и някакви такива неща, ще ги направим спокойно. Така, това е един друг дек, който мисля да тестваме в момента. Обаче на място на стрелите ще бъде сложен Валкирия или нещо подобно, мисля да сложа. Тя ни Валкирията подминахме, къде е Валкирията? Тя не е сложена. О, тя е сложена, бе. Значи най-начи скарми задължително. И зато да, това е. С този дек се пробвах веднъж да игра истинска битка, нали? И загубих. Така, фурната, добре. Какво се ядосва, живе бич? Че играта още не е започнала, той е тръгнал нашия да се ядосва. Тук една принцеса на майнера. Да прави там нещо. Спокойно е, човек, принцесата ще се справи с тия миньони. Охо, тук добре чипнахме между другото. Добре сме се селексирали и тук му взимаме тауъра, за което съм наистина радостен. Така, плюс че найта им умря. Хора, скоро започваме училището. Между другото, честит ден на съединението на тази дата през 1885 година. Северна България и Източна Румелия се съединили. Мисля, че така беше. Сега говоря на Изус, като си спомням от четвърти, пети клас. Надявам се да е така, да не бъркам нещо. Ако бъркам нещо, просто ме поправете долу в коментарите. И... Честит ви ден на съединението, как исках просто да ви честита деня на съединението. Защото все пак... 89% от аудиторията ми са българи, така че да има честит ден на съединението. Странно, че как 11... Знам, че 1% примерно от едно момче, което живее в Дания, после съм го проверял, може би от чужбина някой ме е гледал, не знам. Може вече са се дигнали процента на тия българи, защото помня, че веднъж бяха 89, като си ги гледах статистиките. Добре, тук мисля, че... те използваха... ще защитаваме тая кула просто. Лично според мен сега трябва да защитим тая кула. Тук просто пускаме една принцеса в дефенс, знаете ли. Между другото, Ice Spirit взем много малко на... Охо, много, много майнери се насъбрах, като гледам. Lighting, ако има някой, може да пусне. Или нещо подобно, ако имат, имат. Пусни лога, пусни лога, пусни лога, бе! А, така. Добре. Пускай запа! Айде! Късно. То не че е късно, просто нямаше как. В смисъл, този майнер. Този майнер доста ме издразни. Ето какво е да... Охо, тук може да не аз вземе тази битка ли? Може да не аз вземе тази битка ли? Не, за мен това е изключено да не аз вземе тази битка. Айде, ще я вземе. Няма. Не. Верно ли? Ху-ху, добре. Добре се получи тази игра с този дек. Две коронки им взехме. Ами, ето играхме малко две битки. Надявам се, клипа ми да ви е харесало, ако е така, можете палец нагоре и да се абонирате за мой YouTube канал. Това е всичко от този клип. Довиждане. Съжалявам, че е толкова кратък. Чао!